Не, за малко. Може ли подадеш колата, плиз? А, така, мерси. Е, ама тя... Мамка... О, фащаме, фащаме, не! What the fuck? Не, на кем? Не вижу какъв е грозен. Нормално, макет. Хер, пиги, пиги. Моля го дефни ме това. Да, дефам. Аз фирмах миня на by the way. О, бъде ми да чу. Аре, бърка идва. Дай му. Ти хочи от цели всичко. Лак, не знам къде ти е лак. Лак. Добре ми си, лак. Ало, лак. Къде съм, лак? Умря! Махни я ти, не мога ти, какво? А, ето кой е! Ето кой е! Лак! Гей кой е! Гей кой се обикара! Лак! О! Това дори не знам къде сте. Убей го! А, така е мама ти дейба. Скъй прецел. О, Вена! Да, някой вече е джойнал, от кой че ми е диджей. Малко място на извънземен. Марти, гледай го това на стрима. О, не го скапа. Е, но е. Сега сорти няма го смайт на сега. Е, не му е, човек. Ай, може да има сили на смайта и да е лагва да тя. Да. Ай да репорти ми. Не! А, вие такова, умирате ли? О, стига, бе. Тук е загубих на играта. Яп. Не, загубихме, натиснах ръто. Вие какво става? Вие изгърмяха всички. Аре. Изиви кора, тук го репортвам. Аз го репортвам, защото ми цитираше някакви да се фрази. Чес. Не, ето затова не се играе с мене, не че не се играят на молки. Ще играете ли още, защото инвайтнах един чалънджър? Е, да, но още ми зарежда лимит. А, окей. Аз съм още на дефит, така че... Ще много ти това дефит, а? Не, аз не спивам. Мерси. Много пари. Това ти е за колена, дядо, за подарък. Аз мога да седна на него. What the fuck? Ай, се бутаха по улиците, ама тука нещо. Аз зареди. Hey, babe. Ай. What's up? Тука намерих най-якото момиче, ама... Нещо е FK. О, май погледна. А. Хай. О, верно женско. Верно женско, аз се чезам от тук. О, не, Миша, аз писах, че някакво момче въртле е пък. Не, аз съм ще, къде е Макдоналдс, къде е пък, къде е Макдоналдс. Слота трап. Какъв то? А пък. Попре това. Не трябва да се пуснем по... Сега пък не мога да е грамна, ето грамнах е. Я сега да е. Сега да е буржува. Не, какво правиш? Какво правиш? Оня, другия ти изпърли. Аватар ли е било? Аз си мислях, че не си ми заредил. Ем звуци, да, чакай, сега ще го увлича малко. Казвай. Не, увлича си саунд ефект. Горе сме. Сега какво правим? Не трябва да го обърнете. Как се обръща? Не! Бака! Фак! Не! Братле, ти го закара до другия мал. Фак! Обърнат, куни.
Ти какво правиш? О май гаш, погледни се на стрима, как си гличнал, какво правиш? Хеда. Видя ли го? Ще ме фърлиш ли? Айде, че съм с някакво момиче тук и съм срамежлив, не мога повече. Дай по се получи. Опа. А та направо излезна ми без. А, чакай, тук още една маска не имало бе. What the fuck? Да е. Аз тази не я видях, човек. През цялото време гледах надясно и знаех, че наляво има още една. Бегам тук. Май не. Е, фак. Не, а къде тръгна бе? Ей, мършо, върни се бе, върни се бе! Па надолу да има! Къде е колата? Аз стивам при колата, въртле. Какво правите сега с това? What the fuck? Чакай, аз съм готов. Каква ракия бе? Айде, ей, тия са бегета. Всички ли? Само разтворимо витамин С. Абе, то някакви витамини, братле. Пак ли си? Това е на дрога. За много години. Кво става бе, втора игра се снайпваме с бегета, бе? Това цяло сервер е пълен с бегета. Абе, май, те не снайпват, човек, аз така. Гледайте стрим. Чат, чакай вие стрима, ало. Я имам кой е тук. Поне не са токсики това. А, не си от стрима, чакай. Всички на медът. Сърмички, брато. А да дадам един локите ли, да знам? Да, локите, локите. Как също, бе? Не ли питър? Това, че се задавя. Значи дракона се спамва. Ама ще взема. Просто минавам. Просто минавам, never mind. Сигурно мъзъка не може да метна. Просто минавам, няма ви прекъсвам, извинете. Опа. Хайде, оставям ви. Приятно прекарване. Е, пак тъпата е. Не? Не съм ви прекъснал, просто заобиколих. Това ще го правим 3 години, човек. Смете вата, опа. Кой е нашето танкът? Ай, бъде с танкът, танкът. Танкът, спокойно. Вът. Чакай малко, също биш на FHP, вът. А, не мога държа вечно, сил. Няма не иска, няма не дей. Тъпчава, да. Вът. Кой бе зеда, бе? Ти бе. Какво, аз ли? Да. Ей, ама чакай, ти ми каза тъп чалгар ли? Да. Ааа, шип тъп чалнджер си викам от. Ама. What the fuck? Чакай, какво е, какво? Ай, някой да е барон. Тук е. Харе, телефон. Опа, чакай, ти обърка кленовете. Харе, кайде, той заздравя. Ама, чай, ти си телефон. Аре, що го пиха, аз го стайк там. Няма рече. Аз го пиха. Нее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 еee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 
Хайде, тук съм! Радо, къде си бе? О, намерих ти трупа, бъде. Намерих ти трупа, Радо. Сега ще кастиме... Сега ще кастиме ревайв. Кастваме ревайв. Аре, аксепай, бързо, аксепай, че ни убиват. Радо, аксепай ревайва, братле, пак ти тролиш. Е, ми троля, бе. А, аз съм жив. Влизам ин, бойс. Ауин, let's go. Давай, сега ще го убия тук. Ауин.
как лес на меня. Казах Тяоэн.